Хиляди служители на спасителните екипи извършват издирвателни операции в префектура Кумамото. Редица сгради бяха сринати от земетресението с магнитуд 6,5 по Рихтер. Близо 45 000 души бяха евакуирани. Те са настанени в специално изградени временни подслони в училища или обществени сгради. Аз няма да ходя в евакуационния център. Имам си одеяло и оставам в двора си. Бях толкова изненадана от земетресението. След него не можех да спя изобщо. Бих искал да изкажа съболезнованията на всички, които са ранени или са станали жертва на това бедствие. Безопасността на местните жители е наш приоритет и ще използваме всички сили, за да продължим търсенето и спасението на хора. Десетки видеа на местни жители бяха качени в социалните мрежи минути след земетресението. Кадрите ни показват първите реакции на шокираните граждани по време на труса. Девете часа след първичния трус са последвали около 100 вторични труса с магнитуди между 3,3 и 6,4 по Рихтер. Първоначално бе обявена заплаха от цунами, но по-късно тревогата бе отменена. Очакват се още вторични трусове в следващите дни.